Рунд. Борба. Двамата се бият и прогресират. Ой. Биг Бро Алекс атакува, опитва да го улеми, да го прибие. Опитва да заколи. Но малък Алекс не се предава. Биг Бро Алекс почти да го удари. О, не, копието беше хвърлено. Копието не е честно. Той си изпусна копието. Сега пак ще се бият. Кой ще спечели? Той танцува, играе хоро. Те се бият. Биг Бро Алекс коли, но малък Алекс е заобиколен от неговото копие. Той опитва да се измъкне. Беше заколен един път. Губи един живот. О. Почти да го удари. Той печели! Биг Бро Алекс печели! Браво! Рунд 2 започва. 3, 2, 1. Ангард. Двамата участници. Мини Алекс срещу голямо Олег. Елате малко към сянката, защото не се вижда. Бягате. Едно. Олег докосна Алекс. 2. Първи, нали? 2. 3. Рундът започва на 3, 2, 1, старт! Голям Алекс си загуби оръжието. Той бяга и Олег победи.